Минавала съм по всички тези коридори преди. Била съм и зад всяка врата. Няма нищо в това училище, което да не познавам. И всеки клас завършен с най-добър, най-висок резултат на всеки тест. Мисля, че това значи, че е време за мен да си тръгна. Знам, че има повече, което е там вън. Просто не съм го открила още. Знам, че има повече, което е там вън. Едно друго аз, което не съм срещнала още. Училището е пълно с хора, към които още не принадлежа. Те само мечтаят за победа, гледат ме като нещо грешно. Може би ще бъда по-добре сама. Може да открия това, което търся, ако го направя съвсем сама.